Твой ден се завръща след рекламите. Сега наистина се опитваме да направим жива връзка с Диан Стаматов, директор на 119-то училище и председател на Съюза на ръководителите в Народната просвета. Здравейте, господин Стаматов. Най-накрая успяваме да се видим. Здравейте. Така, обяснявам за нашите зрители отново за какво си говорим. Желанието на Министерство на образованието да намали, да редуцира сериозно домашните, които дават учителите на децата, да забрани даването на домашни през ваканциите, да намали въобще цялата натовареност на учениците по желание на родителите. Доколкото разбираме обаче, вие учителите, Асоциацията на учителите има проблем с това. Защо? Не точно проблем. На фона на резултатите, които виждаме всяка година от националните външни оценявания, от държавните зрелости, да се намалят домашните като една форма на облекчаване на дейността на учениците, никак не стои логично добре. В крайна сметка, даването на домашни работи в момента е един своеобразен негласен договор между учители, ученици и родители, така че ученика да може да се подготви за темите, които са му предстоящи за следващия ден или за следващата седмица, така че да не забрави съвсем за какво става дума. В тази ситуация, която ученето става все по-голямо предизвикателство и днешните ученици учат съвсем по различен начин, колкото когато вие сте бил ученик, когато аз съм бил ученик, да се намалят домашните никак не стои добре. Добре, де, ама тук те говорим за напълно лишаване на учениците от домашни, говорим за намаляване. Е, наистина ли е възможно, да речем, вместо да дадем 5 задачи, да дадем 2 и това да не позволи на учениците да заучат вече изговорения материал през деня? Особено като имаме предвид, че учениците има да се готвят по 5-6 предмета за другия ден. То не е само един. Не трябва да правим такива кардинални изводи, защото домашни се дават обикновено по български език и математика. По другите предмети, уроците, които трябва да бъдат прочетени, освоени, това не е домашна, това си е съвсем нормална подготовка за дадената тема. Знаем, че имаме проблем с изучаването на математика и тя не е толкова лесно изпитание за всеки един в днешно време, когато дигитализацията е много лесна, когато телефонът е по-интересен и по-забавен. Да, би могло да се дадат вместо 5 задачи по математика, 3 или 4, може би това е логиката на нещата. Но да се махнат домашните и да се до такава степен облекчи натовареността на ученика от неделя за понеделник без никакви домашни, това означава да не се обърне никакво внимание на основните предмети точно тогава, когато има много повече време за самоподготовка. Сега, доколкото разбирам, вие учителите давате следния пример. Задачата по математика може да са 2 и да отнемат около 2 минути за решаване. Може да е 1, да отнеме часове. Нормално ли обаче да речем един ученик да се готви няколко часа по математика, след обяд, след училище, след като вече е бил 7, 8, 9 часа в училище и на другия ден му предстои същото. Тоест, опитвам се да разбера дали няма учители, които наистина, айде думата не е злоупотребяват, но така да прекомерно да натоварват децата, лишавайки ги от възможността да се забавляват, докато решават тези задачи, докато се готвят в къщи. Със сигурност има колеги, които дават много задачи и повече отколкото би трябвало да бъде. В същото време, вие използвахте точната дума – забавление. Ученето обаче е един изключително сериозен къртовски труд. Залитнахме от едната крайност, в която едното наше класно урочно учене беше сериозно, задълбочено и аналитично, към едва ли не използването само и единствено на играта като форма на учене. Няма как да се усвоят сериозни знания, задълбочени с забавление. Какво е вашето предвиждане, ако наредбата на МОН мине, ако имаме влязло в сила решение, докъде може да стигнат резултатите на учениците на матурите след 7-ми, след 12-ти клас? За голямо съжаление, поред мен, ако бъдат намалени драстично, както са заложени в момента домашните работи, резултатите не биха били толкова добри, колкото на всички не се очаква.
Добре, много ви благодаря. Диан Стаматов, директор на 119-то училище и председател на Съюза на ръководителите в Народната просвета. Говорим си за желанието на Министерство на образованието да редуцира сериозно домашните работи, които учителите дават на учениците, да забрани даването на домашна работа през ваканциите с една единствена цел. Да намали прекалената натовареност на учениците и поискане на родителите, които твърдят, че децата им са. Стоянка Такева, надявам се да най-вече да е на линия. Здравейте, госпожо Такева. Здравейте. Кажете ми, какво е вашето мнение за готвените промени от Министерство на образованието? Наистина ли са толкова свръхнатоварени учениците и наистина ли, ако вместо 5 задачи с домашно разделение, 3 ще предизвикам някакъв колапс на българското образование? Аз съм дълбоко убедена и през тези 2 месеца направих една справка с много преподаватели и с много научни работници от 9 университета, които подготвят българските учители. Не са натоварени децата ни. Искам да подчертая само това, че децата ни в България получават една много добра обща образователна подготовка. И ще ви дам няколко примера. Когато наше дете отиде в Германия и е първи клас, го записват трети клас, което означава, че нашата образователна система е конкурентно способна. И понеже е конкурентно госпожо способна, Такева, само секунда, някой извинявайте, натрапва. Извинявайте, обаче всяка година виждаме ние изследвания, които показват, че все по-голям процент от българските ученици са функционално неграмотни. Така е, вие ще видите и сега декември ще излезе PISA. Знам резултатите, няма да ги казвам. Да, така е, но PISA измерва съвсем по друг начин. Именно функционалната грамотност на децата и това, което PISA изследва, не отговаря на българската образователна система и на българските образователни стандарти. Добре, госпожо Такева, това не е ли проблемът именно в българската образователна система и българските образователни стандарти? На първо място в учениците в PISA са Финландия и Сингапур, две от най-богатите държави в света. И опитам се да разбера дали българската образователна система не прави така, че да кара децата да заучават някакви неща, без да са им полезни след това в живота и в икономиката. Вижте, ако говорим за това, че има баласт в учебното съдържание, някои понятия и някои неща, които на учениците не им трябва, то им трябва за широка обща образователната подготовка, но в знанията не им трябва. И понеже ние в продължение на 30 години така кастрихме учебни програми, учебни планове, въвеждахме нови учебни дисциплини, не съкръщавахме учебен материал, създавахме чувството на хората, че децата не са ни грамотни. Безспорно, погледнете тази световна програма, която изследва много възможности на децата, нарича се Талис. Българската образователна система е на четвърто място. Така че в всички тези изследвания има и много политика. Аз знам това, защото лично госпожо съм Такева, се занимавала с... Ако има политика, как тогава си обясняваме живота на децата, след като излязат от училище, след като излязат от университетите и въобще влизането им в българската икономическа система? Пак ви казвам, има едни държави, които имат резултати на изследванията, които вие цитирахте току-що, които показват, че връзката между икономиката и образованието е изключително пряка. В България наблюдаваме точно обратния процес. Ами това не е виновно нито детето, нито образователната никой не казва, система. Че е детето. А кой? Не е виновно детето. Кой е виновен? И сега ще ви кажа защо ученика не е виновен. Кажете ми, кой е виновен? Ние знаем, че не е детето. Не е виновен. Кажете ми, в кои икономически сектори може да влезе ученика, като завърши наше професионално училище или завърши профилирана паралелка в средното училище. Вие знаете ли, че и сега всички училища, които работят по професионалното дуално
образование и обучение срещат трудности поради това, че фирмите, организациите, предприятията се отказват по средата на учебната година. При нас няма сигурност на работната ръка. Погледнете, когато отидат в чужбина, и предполагам, че вие сигурно знаете това, защото когато ходите на почивка в чужбина, ви обслужват наши деца, наши младежи, мениджъри са наши младежи. Как така в чужбина те се реализират, а в България не могат? Ние трябва да търсиме и на друго място вина. Добре, много ви благодаря. Не можем да търсиме само вината в младите хора и в образованието. Много ви благодаря. Вие, журналистите, също сте продукт на образованието и сте много добри. Понякога, за съжаление, да. Много ви благодаря. Янка Такева, председател на Синдиката на българските учители. Според нея българската образователна система се справя добре, българските ученици са невероятни и натоварването им е дори така малко, а не прекалено. Сега